Здравейте, аз съм Лазар Радков и това е рубриката Съветите на Лазар, в която днес ще ви покажем как да си направите масажор от две тенис топки и малко лейкопласт. След което ще ви покажем как с този масажор да може да си правите масаж на горната част на гърба и на тръпците, когато сте на работа, когато сте вкъщи и когато се разхождате в природата, надявам се да не ви се налага последното. Първо, вземете двете тенис топки, оставете ги и разлепете малко лекопласт. Сега това, което ще направим е, че ще ги увием хубаво в лекопласт. Много хубаво, така че да не изпадат. Обвиваме ги веднъж. Всеки път, като минавате с лекопласта, след това обирате луфта, който останал, така че да залепне хубаво. Обвиваме ги така, че да се получи ултимативният самомасажор. И увиваме още малко. До кога? Докато вече топките, тенис топките не се виждат. Когато не се виждат от никъде, може все пак да увиете още един-два пъти, за да сте напълно сигурни, че се е получило добре. И накрая, ако имате ножица, отрежете го с ножица, ако не, прегрезете го по стара българска традиция. Така, сега изглежда малко грозно, затова хубаво ще хванем да го омачкаме, завъртим, да го стискаме от всякъде и сега този уред, приличащ на фъстък, ще ви демонстрираме как да си масажирате горната част на гърба и тръпците, които са доста натегнати при доста хора. Поставяме топката между плешките, прекрякаме леко с колене и започваме да се движим нагоре-надолу, като отпускаме тежестта си върху двете тенис топки, така че те да бъдат като един масажор, който се търкаля нагоре, надолу, върху мускулите, които са между нашите плешки и по този начин ги масажира. Трябва да го усещаме като приятен масаж, а не като побой с бейсболни бухалки. Това е едно от местата, където се събира най-много напрежение, защото повечето хора, особено тези, които работят седнали на бюро пред компютър, са леко приведени напред и там мускулите се напрягат, защото трябва да поддържат стойката. Друго място, което се напряга доста, са тръпците, тези мускули, които са отстрани на нашия врат. За да ги размачкаме тях, избираме се едно ъгълче, поставяме топката между стената и трапеца, главата ни минава покрай ъгъла и пак с лекички движения размачкаме, така че да се отпусне мускула. 10-15 размачквания трябва да бъдат достатъчни, но ако не са ви достатъчни, може да се размачкате докато ви се поотпуснат мускулите. Разбира се, след като сте се мачкали, не трябва да усещате болка или натягане, трябва да бъде приятно отпускане като след масаж. Направете си масажор от тенис топки и започнете да го използвате още днес. Това е една от най-добрите инвестиции, които може да направите в своето ежедневие и струва жълти стотинки. Масажирайте средната част на гърба си, масажирайте тръпците. Обещавам ви, ще се почувствате много по-добре във вашето ежедневие и шансът да имате болешки в горната част на гърба и във врата ще бъде сведен до минимум. Това е от мен. Гледайте ми в следващия епизод на Съветите на Лазар.